Окей, здрасти, пипнете, аз съм снял пето, това е Ironcraft. Ето, след рестарта сме тук и мисля малко да поиграем. Просто да ви покажа моето развитие в Ironcraft. Значи за първо нека да ви покажа хома ми. Направих си нов хом в плотне. Ето го. Да. Нищо особено. Тук преди. Тук съм се взел един меч за канал. Ей, тук, този меч много ме кефи, аз с него отивам да се биям. Тук имам колко меча? Един, два. Третия май някъде го загубих. 29 легендарки, защото разниха сервера и вече всеки си събира легендарки. И, нали, тук фул лукове. Да, пъщо. Значи за днес ще си вземем армор. Обаче, ето тук кирките. Фултекс. Тъй като че няма диаманти да си направим всеки. Естествено да си го облечем. Отивам на PvP, но нямам сет. За плътники. Между другото ще тук да ви покажа. Нищо особено, тук е фермичка за Netherwar. О, тук има бе. Тук има. Да. Така. Ще взем малко храна и ще ходим. Но първо трябва да се... Всичките. Свика. Еми да, защото ти имаш веднага там и ти трябва там да дойдеш да си ги купиш. Явно няма си го репер. Кога? Значи да пишем. Легендарки. Между другото, много време съм снимал в Ironcraft, иначе в други сервери съм снимал. Сега да си го енчнеме. Втори. Някакъв тъп искам да си го правя като закрепа. Да, някакъв енчант. Да, най-скъпите са голдените, защото легендарки се правят с 8 голдблока и една ябълка, те затова тук са най-скъпи. Да, продължение там. Ето това трети. Така продължавам с трети. И остава това да го начам. 6. Така. Само ако да се свалям после. Ще взема легендарки и ще ходим. Вещица на мъшрум. 27. Да, вилджер, не. Опа. На слайм. Едното е на котка, другото на слайм и накрая на клипа. Да имаме тушовете. Ще да правим. Да, плътинки. Имаме ли Блейз? Две. Ще взема един Netherwar. Да. За кеф. Нали да си направя плътинките. Да. Долу тук има Enchanting Table, Ender Chest, Beacon, Anvil и глава. Слагаме това. 3 странички. Да. Ще направим. Това тук се прави. Добре. Всяко сме готови. Сме готови с малко. Сложим Blaze Powder. Така. До тогава ще взема малко обикновени ябълки. 4. И елек ще взема
3. Айде, 3. 4. Ще мога да умра. Той сестренчката, аз ще намеря. Ето. Чак може да го повишим, обаче не ме реса. Това е за по-малко. Имам магма крем за фари. Обаче ние отрегаме. Така. Предим. За спид. Някъде захар. Не. Нема. Да, влизате в Leaderboard и почвате джъмпите. Мисля да ходим на PvP. Преди имаше и фулки, обаче свършиха и вече тройки. Бухуци. Сега, той май няма никакви. Гласва тук добре. Ще става тук гласва тук. И да чакайте само. Да, ранкове. Да пошъпа. Да, ето ги е тук. Добре, всичко си подредем. Добре. Да пием или да не пием? Дали някой ще скача? То скачи. Това са спаунери. Те само бегат. Не съм сигурен. Карай, ще пия. Да. Има. Айде, бате. Има. Къде? 127. Ето. А това е. Ребе. Пънч 2. Ребе. Ама ти ще. А това... Дали ще го убия? Не се знае. Според мен ще го убия. Той най-тъпия сет. Няма да ми бягаш. Няма. Няма да къде да бягаш. Ще му кнобак, бате. Всеки вика, че кнобака е тъпа, но вижте колко е лесно. То колко лек си е взел, бе? То пасайра меча. Ей, 3D под. Бате. Нагръдникам. Убил. Окей. Така. Се връщаме. Охо, бате. Добре. Служа си. Изахме малко лекс. Копираме името, нали, майка? Добре, все едно. Убихме. Не знам как убихме фул меч. С фул меч как върнах се. Тоест, ние убихме него с такъв меч. То меч много минуси смет. Ето вече имам 32. Такива, взехме си още една страничка. Да, хора, ако съберем 50 моната, ще умърна, ама той като в този сервер за един фул сет с меч. Беше добро PvP като за клипа. Да, и една легендарка. Къде са тулсовете да остава малко? Целия съм с тулсове. Да. Окей. Ще има пак защото там няма кошче, е по-удобно. Това ми ще реши обаче сета.
Protection единичка. Как може да не е скоро? Все едно, това беше от мен и до новия край се приключва. Абонирайте се, лайкайте за още клипчета за Robo 7. Нека първо да си така. Очаквайте още епизоди в Iron Craft. Абонирайте се, лайкайте и до скоро!